Всичко започва уж съвсем невинно. Докато Анчето си чете прогнозата, една ръка влиза в кадър и се опитва да избута. Не е ясно дали е Милен. Не е ясно друг път. Ви сега. Малко по-късно в същото предаване. Здравейте, поради технически причини вашето слънце няма да ви каже прогнозата за времето в 8 часа. Да, бе, технически причини. Причините са си чисто физически. Милен направо избута нашето слънце от прогнозата. В часовете след обяд над Западна България и в планините отново ще има, не знам ли правилно ли показвам, над Западна България, ще има превалявания, придружени от гръмотеви. Вече ти си нашето слънце. Минути по-късно ще изгрее още едно слънчице. Кой почва? Не знаем. Вие кажете. Кой почва? Поради липсата на Анчето, прогнозата за времето ще ви бъде представена от нас двамата. През по-голямата част от деня и над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време с максимални температури между 25 и 30 градуса. В часовете след обяд над Западна България ще има преваляване. Лора, това, което ни показваш, не е Западна България, а източна Сърбия. Над Западна България ще има преваляване.